learningphrases.com. Pretplati se na moj YouTube kanal. Izgledaš predivno. Izgledaš oslepitelno. Izgledaš oslepitelno. Izgledaš oslepitelno. Sviđa mi se tvoj stil. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Треба да се поносиш собом. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Свиджа ми се твой став. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Сияен си слушалец. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Свиджа ми се твой осмех. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Предивна си. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Свиджа ми се твое име. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Твой глас е невероватен. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Свиджа ми се твоя отвореност. Харесвам твоята откровеност. Харесвам твоята откровеност. Харесвам твоята откровеност. Стварно си снажна. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Свиджа ми се твоя нова фризура. Харесвам новата ти прическа. Харесвам новата ти прическа.
Харесвам новата ти прическа. Ти ми даеш наду. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Дивим се твоей храбрости. Възхищавам се на куража ти. Възхищавам се на куража ти. Възхищавам се на куража ти. Ти си свима нама инспирация. Ти си вдъхновение за всички нас. Ти си вдъхновение за всички нас. Ти си вдъхновение за всички нас. Ценим твою искреност. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Имаш сяян смисъл за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Тако съм сречен, що те знам. Щастливец съм, че те познавам. Щастливец съм, че те познавам. Щастливец съм, че те познавам. Тварно добро миришеш. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Не мога да престанем да мислим на тебе. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Тако си паметна. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Свиджа ми се како ходаш. Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш.
Izgledaš predivno, kao i uvek. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Свиджа ми се начин, на кой размишляш. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Ти си прави приятел. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Свиджа ми се твоя енергия. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Сяян си пример свима нама. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Свиджа ми се твое самопоуздание. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Имаш най-боле идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Дивим се твоей упорности. Възхищавам се на упоритостта ти. Възхищавам се на упоритостта ти. Възхищавам се на упоритостта ти. Тако си единствена. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален. Волим твое видео записи. Обичам видеята ти. Обичам видеята ти. Обичам видеята ти.
Ti si zaista nešto posebno. Ti si naistina specijalen. Ti si naistina specijalen. Ti si naistina specijalen. Zaljubljen sam u tebe. Vljuben sam v teb. Vljuben sam v teb. Vljuben sam v teb. Ti si zrak sunca. Ti si luč slunčeva svetlina. Ti si luč slunčeva svetlina. Ti si luč slunčeva svetlina. Divim se tvojoj spontanosti. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Неодолива си. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Свиджа ми се твой ентузиазъм. Харесва ми твоя ентузиазъм. Харесва ми твоя ентузиазъм. Харесва ми твоя ентузиазъм. Ти си визионер. Ти си визионер. Ти си визионер. Ти си визионер. Дивим се твом оптимизму. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Заслужуваш загриляй одмах. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Заиста уживам да проводим време с тобом. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Увек си тако фина. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър.
Ти си винаги толкова добър. Свиđaju ми се твоје нове ципеле. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Пред тобом је светла будућност. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Volim tvoju kreativnost. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Ти си мощна жена. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Тако ми е драго, що смо се нашли. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Ти си веома привлачен мушкарац. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Тако съм срещен, що те видим. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Имаш невероятно тело. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Дивим ти се. Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Твои родители са сигурно поносни на тебе. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб.
Верујем ти. Вјарвам ти. Вјарвам ти. Вјарвам ти. Твој осмех ме увек радује. Твојата усмивка винаги ме прави щастлив. Твојата усмивка винаги ме прави щастлив. Твојата усмивка винаги ме прави щастлив. Знам да то можеш. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Ти си моя омилена глумица. Ти си мојата любима актриса. Ти си мојата любима актриса. Ти си мојата любима актриса. Свиђа ми се начин на који причаш. Обичам начина по којто говориш. Обичам начина по којто говориш. Обичам начина по којто говориш. Имаш репутацију добре особе. Имаш репутација на добар човек. Имаш репутација на добар човек. Имаш репутација на добар човек. Драго ми е што смо се упознали. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Изгледаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Дивим се твоим реторичким вештинама. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Тако си любезна. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Свиђа ми се твој нагласак.
Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Изгледаш фантастично у той халини. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Волим те. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Ти си сяйна плесачица. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Верувам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Имаш добър укус. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Верувам у тебе. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Ти си невероятно талентована певачица. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец. Тако съм поносен на тебе. Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Ти си най-боля мама на свето. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Желим да те видим. Искам да те видя. Искам да те видя. Искам да те видя.
Tvoja sreća je zarazna. Štastjetu ti je zarazno. Štastjetu ti je zarazno. Štastjetu ti je zarazno. Želim da se mazim s tobom. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Ти си извънреден отец. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Желим да ти помогнем. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Тако си сладка. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Волим твоје очи. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Тако си забавна. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Желим да те полюбим. Искам да те целуна. Искам да те целуна. Искам да те целуна. Требало би да будеш модел. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Волим да радим с тобом. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Доносиш радост онима около себе.
Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Желим да те усречим. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Ти си мой герой. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Желим да те оженим. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Тако си шармантна. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Волел бих да живим с тобом. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб. Отузимаш дах. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Желим да будем као ти. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Желим да будем са тобом. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Ти си любов мог живота. Ти си любовта на моят живот. Ти си любовта на моят живот. Ти си любовта на моят живот. Ти си одличан учител.
Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Хвала, што си разговарала са мном. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Хвала ти на подръжци. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Хвала ти за сву помощ. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Хвала ти на лепим речима. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Хвала на гледанју мог видеа. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. learningphrases.com Предплати се на мой YouTube канал.